И така, здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, а ние продължаваме с нашия BlizzCon рекап. Тук случиха се доста интересни неща в Heroes of the Storm. Мъка ми е малко, че Нави не можаха да стигнат до гранд финала, но станаха топ 4 в света, така че... Така че за нищо не може да, за нищо не може да ги виня. Грандиозно представяне на българите. Тук с нас е Мифи отново. Hello! Хай, Мифи! Хай, Таки! Хай, телевизор! И телевизора, между другото, бяхме го загубили за някакви части от секундата, но го съживихме тук. Да, реши да се пусне. Така че вече и той е тук, момчето. Всичко е наред, вече сме четирима, нали? Ние тримата и телевизора. Телевизора, нали, няма повече да ни предаш, моето момче? Смисъл... Всичко е наред, нали? Всяко изгасен колко. Не се сърдиш. Добре. Не се сърдиш, нали? Окей. Okay. Телевизора е в добро настроение, така че и ние сме в добро настроение. Прастроли! Или не съвсем. Телевизор, това са... Моля те, приятелче. Нали сме се разбрали? Мисля, че ти пускаме само HD. Не, няма само да има... Само най-качествените видеа на теб. Да, да. Не се притеснявам. Да, нека се върнем Heroes of the Storm говорихме уж. Heroes of the Storm, нека започнем с представянето на нашето момчето от Нави, които за мен се справиха много добре. Можеха ли още? Да, можеха. Наистина, защото сме ги виждали да играят много по-добре, но в крайна сметка просто значи, не им беше ден. Излезнаха от групите, да. Като там се бореха срещу китайците и корейците. Биха ги, успяха да излезнат от групите и след това на полуфинала се изправиха срещу Dignitas, които реално бяха били два пъти вече в европейският първо груповата фаза и после гранд финал. При това много тежко ги бяха били, особено да. Последната само, игра срещу но, тях да, беше абсолютна танк. Гавра. Абсолютиш. И в онлайн турнири обикновено Нави бият Dignitas почти всеки път. Да. Нали сега, откакто Dignitas е с новия състав естествено. Mm-hmm. Но явно се бяха засилили. А и също така не трябва да забравяме, че имаше една много неприятна пауза. Много дълга от типа пауза. На 3 часа. 3 часа техническа пауза, защото имаха проблем с звука. Което наистина трябва да бил някакъв наистина какъв... сериозен проблем, да, предвид, че имаш такъв да. Продъкшен тим и такъв екип от техници с тебе. В крайна сметка мога да смениш всички компютри. Всичко мога да смениш за толкова много време. И според мен това много им повлия. Да, аз мисля, определено. Че... Ще ги питаме естествено, те ще се завърнат тук на българска земя, смисъл говоря нали, за Splendor и Eternal. Ще си поговорим с момчетата, живот и здраве може и вас да ви свържеме с тази комуникация с тях. Но факт е, че влезнаха в топ 4 на най-добрите отбори в света за 2015 година на Heroes of the Storm, което е част от българската e-sport история, абсолютно. Несъмнено. Другото, абсолютно. Което трябва да се отбележи, че хора от техният отбор играят Heroes of the Storm от 6 месеца, 7, което е страшно малко време за competitive игра и са на това ниво. И се състезават с отбори, които са сформирани като отбори още от техника лафата. Зависи. Зависи, защото и Splendor и Eternal от техника лафата играят, както и имаха от Шуимпи доста knowledge, понеже той по-рано се опитваше да играе Heroes of New World. Беше стигнал някакво страшно високо ниво, нали? Близо да. До прогеймерите. Тогава е излезнал Heroes of the Storm и Шуимпи е решил... Нали, сега е момента да влезна в тази сцена, иначе сигурно най-вероятно няма да ми се получи. И така, и в крайна сметка са се събрали няколко души там. Mm-hmm. Нали, те са тримата оригинални от първоначалния отбор техния, който беше Tomorrow Big. Team Tomorrow Big. Team Tomorrow Big. Да. Да, те са ядрото в момента на Нави и мисля, че те крафтват стратегиите и крафтват новите неща и също и чупят метата. Смисъл, доста ме кефи как играят. Тетрадката на Splendor. Да, тетрадката на Splendor просто те отваряш и той вътре има и вътре е написано стратеги... как се чупи играта. Да, точно. За 2 месеца напред нова мета. Да, в случая сапорта, който те обичат да играят и да мемат с него е Brightwing, защото му отнема тътъра. А е адски истина. Защото би било огромна грешка нали, да го оставят с етър. И много малко с отборите света, които играят с Brightwing Support. Абсолютно, да. Да. Реално това е инициативата на Splendor и той се доказва името с нея. Да, но за жалост мисля, че специално заради това Brightwing, нали, аре не специално заради него, но участи заради Brightwing успяха да изгубят една от картите, Blackheart's Bay, която беше първият мап, мисля, че. Mm-hmm.
нали, в раунда 4. И понеже те пикнаха Брайтвинг и дигнете аз каунтър пикнаха с Кериган, който има много силни стънове и имаха яко бърз демидж. Брайтвинга не е добър с бърз хилинга си заради едни нърфове, които се случиха преди време. И затова реално не се играе толкова много, но пък е хубаво, че хилва без мана. Демек, на един мап не е нужно да се връщаш постоянно, ако си консервативен с маната си, и затова сигурно им харесва на тях, но бърз демидж от Кериган и комбинацията от герои на Дигнитас, това им даде надмощие на Блехардс. Бе, успяваха да плащат, успяха да кранат монетки и мисля, че нали, това беше една от частите. Да. В случая Дигнитас си бяха написали домашното и наистина играха много анти-нави билдове и стратегии, специално на Black Hearts Bay. С този тирил, който имаха, ги зонатваха тотално. Наистина ги зонатваха тотално. Имаше и моменти, където имаше нави си правят Siege Camp, Easy Camp си правят. Идват петима батки от Dignitas, убиват тримата, които правят Siege Camp, а другите двама са, да кажем, от заре в някаква грешна позиция, нали, става една битка 5 в 3, естествено тези тримата ги погребат директно, идват и другите двама, хванати в мало от загарата, която се крие в един храст. И са много хубаво играха Дигнитас, нищо не трябва да им се взима от тях. Заслужиха си малко или много да стигнат до там. Това, което, защото с едно приятел, че ми беше на гости, с него гледахме игрите и той това каза, о, ес, сега се паднаха срещу Дигнитас, много добре, те ги напляскаха, това, но аз казвам това, аз му казах това според мен е нож за две остриета, защото единственият отбор, който пък най-добре познава Нави и най-много е играл срещу тях са Дигнитас именно. И да, може би наистина, както вие казахте, буквално Дигнитас си бяха написали домашното. Защо? Какво мислите обаче за финала на Дигнитас срещу Cloud9? Защо европейците не можаха да се наложат над американците? Какво стана? Това, което е много странно, между другото. Да, в смисъл. Много странно, да. Защо ние. Айде сега, аз от една страна викам хубаво. Сега, айде, нали, паднаха нашите, супер сет съм, това онова, ама поне Дигнитас сега ще чупат Cloud9 на финала и всичко ще е наред. Не знам, но. А те пък си бяха тотално напляскани даже. На Cloud9 съм малко фен. Нали, само на Heroes of the Storm дивизията им и то специално заради фен. Играчите им, понеже и в бетата и в алфата правеше едни клипчета в YouTube. И клипчетата бяха най-получителните клипчета, възможни, нали, за това време. И беше много готино и от тогава му станах фен. И по-късно той дори спечели там, който беше турнира за колежите на Blizzard. Да, Heroes of the Dorm. Heroes of the Dorm, да. След това го взеха в Cloud9, понеже той им беше ингейм лидера, взеха го там като ингейм лидер. И от момента, в който го взеха, Cloud9 директно се пистреляха нагоре. И сега даже се кефа, че те спечелиха World Championship. И защо спечелиха? Специално заради тази подготовка, понеже на тях играта им е, имат примерно по двама или трима героя, които играч може да играе. Не са повече. Докато другите отбори, те имат, да кажем, 5 или 6 героя, които могат да ги играят и двама, които могат много добре. Cloud9 са решили един играч, максимум 3 героя играе и това е. И ако се банне или се пикне на единия, имаш и трети и това е. И си знаеха там няколкото композиции, които се съчетават с това нещо и знаеха всяко едно решение и във всеки един момент на коя карта, къде да се ходи и така нататък. Наистина много се бяха подготвили и добре им се отрази. Да, да. Еми не, в крайна сметка, честит на Cloud9, световен шампион за 2015-та. Първият реално световен шампион на Heroes of the Storm, но тепърва ще се пише още история. Нашите момчета са част от нея, така че... Да, говоряки си за бъдеща история, от Blizzard точно по време на тази дълга техническа пауза, както и Сърко ни казва в видеото, обявиха, че за 2016 са подготвили 3 мейджора. Да, да. По Heroes of the Storm. Много се развиват нещата. 3 мейджора по Heroes of the Storm. Heroes of the Storm. Като първият ще бъде началото, т.е. първите квалификации за първия мейджор, т.е. за Q1, ще стартира януари месец още. Да. Значи ние даже вече можем да помислим по един или друг начин за коверидж, как да покрием тези квалификации за вас. За малко си мислих, че правим тук тим, ние тримата, Мит и Прас и готово. И да тръгваме. И се записваме. Добре, ако кажеш, да, няма да коментирам, ако вземат да банат валата, човек, какво ще правим? Ма съм много слаб. Ако вземат да банат валата. Не знам. Чакай, сега не знам какво ще ми се пари. Загуба. Бърза. Като не викам праз. Другото интересно, което обявих по време на BlizzCon, бяха новите герои, като естествено най-големия хайп е около Чо Гал. Да. Чо Гал. Защото е най-големия герой. Освен, че най-големия е абсолютно абсурден, защото
вместо да се малтваш, ще си носиш малто на рамото. Ти не, си играе от двама души. Тоест, примерно, Стаки управлява тялото и е бролера, т.е. придърпва хората към себе си, нали, с него и туме, и си ги тупаница. И аз съм... Човека, който пие кафенце и цъка едно копче за магийка. Да, време. И цъка магията. И съответно, ако нямаш комуникации с... С отборника си. И това може да завърши много лошо. Ще го налазим Керхай обаче, защото той е както и Керхай, и Сърконик, и Нарегар, да, ще има Чогал, като, като да. Сърконик, още следващото предаване, когато излиза Чогал, ще направи игра с зрители, за да може и вие да имате шанс да, да го спечелите, защото Чогал не можеш да, да, не можеш да го вземеш, да го купиш от шопа, не можеш да го купиш с голд, не можеш да го купиш с пари. Получаваш го като имаш виртуален билет и ако играеш с твой приятел, който има Чогал, като изиграеш две игри, също получаваш Чогал и така... Освен това и голд получаваш, ако не се лъжи. Да, ако играеш 4 игри с Чогал, намек на всяка четвърта игра, получаваш голд. 2000, мисля. О, нямам идея колко е. 2000, абе добре. Пускаме един бот, дето играе Чогал всеки ден. Доколкото знам, обаче, реално след нова година, ако не се лъжа, Blizzard казаха, че най-вероятно ще се появи в шопа, но до тогава, само това ще е единствения вариант да спредваме вируса. Любовта към Чогал. Вируса на Чогал. Абсолютно. Да. Другите два героя, за които аз също съм доста хапната, е единия King Greymane, който е герой от World of Warcraft. Ето защо също, си хапна. Той трите героя са от World of Warcraft в случая, но и той е предводителя на Worgenite, или така по-просто казвам върколаците. Интересно за него е, че ще има и ренджд, и меле атаки. И... Да, то ще е някаква комбинация именно. Да, това също ще е много интересно да се, да се играе, да се пробва. И разбира се, дрядката Лунара, която е, има доста високо мобилити, тя, тъй като не може да се маунтва, защото не може да маунтнеш. Да маунтнеш дрядката, да се качи тя на нещо. Да, може тя си го носи. Тя е доста мобилна. Подскача, много видях аз. Хоп-хоп. Да, принципно, момент спите ти, когато си на маунтната е 100%, докато като си с маунт става на 100%. Оля, колко нещо, ще служи в момента? Нещо като Регар. Мисъл, нормалният маунт дава пълно 30% отгоре. На Регар върколашката му форма му дава 20% спид. Ами да, тя също, подобно, тя също сигурно, е с, да. С 20%, и както не е ултимат, с който може да си прескача противника и да, да си го цели с копия. Е, бъни хоп, напред-назад, всеки цък. Общо взето, да, бъни. Да, също така, нова карта, изобщо... Да, а новата карта е комбинация между Haunted Mines и Cursed Hollow. В смисъл, двата боса. На Cursed Hollow имаш Ravenward, който е, нали, боса и кърсва останалия отбор, а на Haunted Mines беше пак някакъв лорд нещо си, забравих му името. И двата боса се бият един срещу друг, да, което да. Е една хубава концепция. Не, адски много се разчупва играта. Да, нестандартно много. Виждаме именно това, което Мифи каза с тези големи мейджор турнири, които предстоят. Адски много неща предстоят с Heroes of the Storm. Близат, наливат в Heroes of the Storm. Така че ако все още не сте се забъркали с Heroes of the Storm, време е да събирате отбора и да се готвите за януари месец. Играта е безплатна, ако не сте тествали, така че нищо не ви пречи поне да пробвате. А в крайна сметка моба игра, така че знаете главните знаете неща, които трябва да се случат, да разрушите противниковата база. А между другото, нещо, което много хора не знаят, е, че когато си направите нов акаунт в Heroes of the Storm и се логнете за първи път, ви се активира една седмица безплатен Steam Pack. Тоест, бонус експириенс и голд. Да, бонус експириенс и голд. Демек, напримерно, когато знаете, че за една седмица можете да отделяте повече време за тази игра, ще имате повече голд. И повече експириенс с Steam Pack-а горе-долу го смятах, нали, поне аз по мои груби сметки, някъде към 10 000 голд се прави на седмица. Така че много по-добре, отколкото без Steam Pack. А има един ново, една голяма новост, която даже малко се заребявам по нея, едногодишен Steam Pack. Което е, мисъл, не са обявили цена за това нещо. Ама ще го има ли, аз не съм чул. Да, официално обявено бе една година Steam Pack, просто може да си купиш, е така. Мисля, не знам, за Дунга мисля, че ще вземе за 100 години напред. Ето, при него няма проблем, да. Той даже ще вземе и на нас. Даже ще вземе по два, и така. Е, не, така. Че, въпреки, че не се стакват, да има. За смърфа, за смърфа кант. Така, с какво продължаваме, Ниф? Продължаваме с рекапа от BlizzCon за World of Warcraft. И... Тук ние с Стаки ще трябва да се тръгнем. Да, вие ще напуснете и Зинга ще се появи. Можем само да се усмихваме. Да видим дали... Интересно, да. Alliance и Horde, аха, да. Найс. Ако някой път ви е интересно, ще ви разкаже за Warcraft историята.
Добре. Защаваш да направиш да му разкажеш за Силвана? Не, Warcraft историята е интересна и я знам, но за World of Warcraft... И тя е anyway. Продължение на Warcraft. Да, okay, да. Окей, окей. Окей, добре. Драги зрители, продължаваме с World of Warcraft 3 капа и след това ще чуете Мифи и Зинг, какво ще ви кажат за интересните неща там.